Седемте долини на познанието. Седемте долини на познанието. Разказ из беседа на птиците на великият персийски поет и софийски мъдрец Атар Нишапури. Скъпи слушатели! Добре дошли в един от най-изящните мистични разкази в световната литература – Беседа на птиците на великия персийски поет и софийски мъдрец Феридудин Атар Нишапури. Тази книга не е просто история, тя е пътешествие. Един дълбоко символичен разказ за духовния стремеж, търсенето на истината и преодоляването на илюзиите по пътя към самопознанието. Атар е една от най-ярките фигури в софийската литература. С неговите произведения, изпълнени с поетична мъдрост и философска дълбочина, той вдъхновява поколения духовни търсачи, включително и великия Руми. Неговите слова носят послания за вътрешната трансформация, за свободата на духа и за неизменния стремеж на човека към познание и съвършенство. Днес ще се запознаем с неговия живот, пътешествия и част от неговото творчество. Беседа на птиците разказва за събранието на птиците от целия свят, които тръгват на изпитателно пътуване, търсене на своя истински владетел Симург. По пътя преминават през 7 долини, всяка от които символизира различен етап на духовното развитие, от съмнението и любовта до крайната саможертва и сливането с висшето начало. Този разказ е едновременно алегория за човешкия живот и отражение на мистичното търсене на суфите, стремежът към Бога, но и към истинската ни същност. Тази аудиокнига е покана към вас да последвате птиците по техния труден, но възнаграждаващ път, да се потопите в алегорията, да откриете отговори на въпроси, които може би не сте си задавали, и да позволите на думите на Атар да ви поведат към едно по-дълбоко разбиране на самите вас. Приятно слушане и вдъхновяващо пътешествие! Седемте долини на познанието. Разказ из беседа на птиците на великият персийски поет и софийски мъдрец Атар Нишапури. Първа част. В дълбините на историята на Иран блестят имена, които не само са оставили отпечатък в литературата, но и са останали завинаги в сърцата и душите на хората. Едно от тези имена е Атар Нишапури, поет,
който с думите си очертава духовно пътешествие за тези, които търсят истината. Тази аудиокнига разказва за живота на Атар и за пътуването в дълбините на 7 града на любовта, които той изобразява в своите произведения. Атар е една от най-влиятелните фигури в мистичната литература, чийто принос далеч надхвърля границите на персийската поезия, оставяйки дълбок отпечатък върху мистичните и духовните идеи по целия свят. Неговите творби са вдъхновявали поколения поети и мислители, сред които Мевлана Джао ад-Дин Руми, Хафез, Гьоте и много други съвременни писатели и философи. Руми казва за Атар: Атар бе дух, а Санаи – неговите очи. Ние идваме след Санаи и Атар. Тези стихове ясно показват величието на Атар и безспорното му влияние върху по-късните софитски мислители. Той е основател на мистичния път, който по-късно Руми издига до върховете на съвършенството. Освен това, Гьоте, великият немски поет и мислител, споменава Атар като една от най-вдъхновяващите личности на изтока и възхвалява неговото влияние върху световната литература. Фицджералд, преводачът на Рубаят на Омар Хаям, също отбелязва в своите произведения значението на идеите на Атар за западните поети. Атар живее във време, когато ислямският свят преминава през важни философски и интелектуални трансформации. С дълбок поглед към смисъла на живота, истината за съществуването и пътя към духовното съвършенство, той създава беседа на птиците – Мантък ат-Таир, алегорично пътешествие, в което птиците символизират тези, които търсят истината и преминават през 7 долини, за да достигнат до върховната реалност. Това произведение заема специално място не само в ислямския мистицизъм, но и в цялата световна духовна литература. Значението на Атар не се ограничава само до неговите софийски учения. Той изиграва ключова роля в разясняването на концепцията за духовното пътуване. Неговите идеи служат като пътеводна светлина за други велики мистици, включително Руми и Ибн Араби, а приносът му за формирането на различни мистични традиции е неоспорим. Неговото глобално влияние се забелязва не само в философията и религията, но и в модерната психология. Много изследователи на духовността използват ученията на Атар като модел за разбиране на човешкия растеж и духовна трансформация. Неговите възгледи за освобождението от егото, божествената любов и мистичното пътуване продължават да бъдат обект на изследване и тълкуване. Тази аудиокнига не е просто прочит към живота и творчеството на Атар, а и покана към вас, нашите слушатели, да поемем по пътя на мистицизма и откриването на истината. Сега ще се потопим в света на Атар и ще го последваме в разкриването на тайните на 7 града на любовта. Фарид ад-Дин Мухаммад ибн Ибрахим Атар е роден през 540 година по хиджра в град Нишапур. По това време Нишапур е един от най-важните културни, научни и икономически центрове на Иран. Този град е бил дом на велики учени, поети и суфи, като Омар Хаям, Абу Саид Абу Ал-Хаир и много други. В такава среда Атар израства заобиколен от знание и интелектуална атмосфера. Неговият баща, който също е бил Атар,
което означава билкар и фармацевт, още от ранна възраст го запознава с тайните на билколечението, традиционната медицина и познанията за лечебните растения. Наред с тези знания, Атар проявява огромен интерес към слушането и четенето на мистични истории. Още като юноша, той е силно запленен от живота и ученията на софийските старейшини и нееднократно изучава произведенията на Санаи Газнави. Смята се, че той е бил изключително интелигентно и любознателно дете, което е имало специален интерес към духовните и философски въпроси. Нишапур е бил град, в който своя разцвет намират множество мистични и научни кръгове и течения. Това дава възможност на поета, още в младежките си години, да се занимава не само с медицина, но и ислямска юриспруденция, хадиси, литература и философия. Навлизане в занаятите и взаимодействието с хора. След смъртта на баща си, Атар поема управлението на семейната билкова аптека. Освен, че продава лечебни билки, магазинът му става социално средище, където болни, пътници и хора, търсещи духовни истини от Нишапур и околните градове се събират. По това време Нишапур е един от най-оживените търговски центрове в Хорасан. През него минават много важни търговски пътища. Това привлича най-различни хора, от търговци до дервиши и странстващи мистици, които често посещават магазина на Атар. Това привлича най-различни хора, от търговци до дервиши и странстващи мистици, които често посещават магазина на Атар. Атар не само лекувал телесните болки на хората, но и слушвал техните истории, размишлявайки върху техните вътрешни страдания и духовни тревоги. Говори се, че той многократно ставал свидетел на страданието на обикновените хора и на тяхната безпомощност пред трудностите на живота. Тези преживявания дълбоко повлияли на неговото световъзприятие. Една от най-характерните черти на магазина на Атар били разговорите и дискусиите, които се водили там. Докато пациентите чакали своите лекарства, често се впускали в разговори за духовността, живота и съдбата. Това му позволило да се запознае с различни философски и мистични идеи и да разшири своето разбиране за смисъла на живота, както и да получи още от духовното си знание. Той често разговарял със своите пациенти за съдбата, значението на страданието и вътрешното израстване, като ги насърчавал да бъдат търпеливи, да размишляват и да достигат до духовно осъзнаване. В този период Атар срещал много дервиши, суфи и поклонници, които минавали през Нишапур. Те споделяли с него необикновени истории за мистичния път, за чудесата на духовния живот и за своите преживявания в света на софизма. Някои от тях проповядвали аскетизъм, отричане от материалния свят и стремеж към вътрешна чистота, което дълбоко повлияло мисленето на Атар. Той научил от тях за божествената любов, за идеите на фана, което означава изчезване в Бога, и бака, което значи вечност в Бога, както и за крайната истина. Преломен момент в живота – срещата с дървиша и неговото въздействие. Най-значимият преломен момент в живота на Атар настъпил, когато той срещнал непознат дървиш. Разказва се, че Атар бил заед в своята аптека, когато дървишът преминал оттам и поискал нещо. Атар продължил да се занимава със своята работа, без да му обърне внимание. Дървишът се обърнал към него с въпрос. Ти, който си толкова привързан към материалния свят, как възнамеряваш да напуснеш този живот?
Атар отговорил насмешливо: а ти как ще напуснеш този свят? В този миг дървишът поставил своята дървена купа под главата си, усмихнал се и издъхнал. Тази сцена дълбоко разтърсила Атар. Той бил поразен от спокойствието, с което дървишът напуснал този свят. Изпаднал в размисъл и започнал да си задава въпроси. Как е възможно човек да постигне такава вътрешна хармония и да приеме смъртта с пълно спокойствие? Това събитие предизвикало дълбока трансформация в съзнанието на Атар. Той осъзнал преходността над материалния свят и бил тласнат към духовно търсене. След този случай Атар вече не бил същия човек. Той започнал да изучава мистични произведения, прекарвайки дни и нощи в размисъл и медитация. От този момент билкарството за него не било просто занаят, а път към по-дълбоко разбиране на истината за живота. Срещата на Атар с бащата на Руми. Историческите предания разказват, че Баха Адин Валад, бащата на Руми, преминал през Нишапур и се срещнал с Атар. Смята се, че по време на тази среща Атар подарил на младия Руми своята книга «Беседа на птиците». В този момент Атар се обърнал към бащата на Руми и казал: този твой син един ден ще стане океан от знание, който моретата ще следват. Тези думи, които по-късно се сбъднали, разкриват дълбокото прозрение на Атар за духовния гений на Руми. Години по-късно самият Руми признава огромното влияние на Атар и го нарича един от стълбовете на мистичната традиция. Атар многократно подчертава в своите творби, че търсещите истината са като морета, които следват Великия океан. Това разбиране, което по-късно се появява и в думите на Руми, отразява идеята за постепенното предаване на мистичното знание от един духовен учител на друг. Атар считал Синаи за свой учител, а Руми признавал Атар като един от своите духовни наставници. Тази непрекъсната верига на знанието показва, че духовният път е пътуване, което всеки търсещ духовни истини върви по стъпките на предишния, до тогава, до когато сам не се превърне в океан от мъдрост. Тези идеи имат специално място не само в ислямския мистицизъм, но и във всички духовни традиции по света. Те показват, че знанието се предава от сърце на сърце, задълбочавайки се и разширявайки се с времето. وقت کوچ است الرحیم وقت کوچ است الرحیم ای دل از این جای خراب تازه حضرت سوی جانت تازه حضرت سوی جانت ارجعی آید خطاب
دل پرخون برآهی از دل پرخون برآهی از دل پرخون برآهی چو مستان خراب